Така е да стане. Днес ще снимаме една битка. Аз съм Темелков и това е първият ми профил в Mobizen. Ако искате вие да правите клипчета, ако инсталирайте. Така, сега пуснахме Minion Horde, убиха ни ги, само че не е принц. Сега му пускам един зап, ако не знаете какво е. Сега Гоблин Барел. Много странна битка за сега. Игра с 4 лева на 5 арена. Сега ще пуснем Wizard. Браво! На моята скелетана ми сега втори левел принц. И със светопони. И го убиха. Showtime! Fair, fireball! Голяма битка. Кой ще е победителя? Изглежда ще е никой. Тъй като и двамата не сме си бутнали колите. Вече знам кой ще е. На 109 е. Ще 6 минути добавено време. И го убих.